веднага към треньора на ЦСКА. 6 мача без допуснат гол, пета победа в рамките на тези 6 двубоя. Колко по-добър може да стане този ЦСКА? Мисля, че може да бъде още по-добър и най-вече да бъдем още по-постоянни в изявите си по време на мачовете. Като че ли днес играхте по-добре през първото по време, но пък в края на второто упорството в атака ви донесе успеха? Да, мисля, че според мен са от нашия отбор играе едно много добро първо по време. За съжаление липсваше само завършващия удар и гола пред вратата на противника. През второто по време пак стояхме повече в половината на противника, но за съжаление идеята, която имаше през второто по време, държим по-трайно топките, на моменти не се получаваше. На мен лично ви прави впечатление, че карате отбора си да играе с много висока линия на защита, когато съперника трябва да изнася топката. Това ли е една от тайните отбора ви да отнемем бързо топката и изобщо да не допуска положение пред вратата? И по принцип разузнаваме противниците, във всеки мач подхождаме различно, но като цяло да. Искаме се да пресираме високо, не може отбора на ЦСКА да приема играта и да дава инициативата на противника. Опитваме се във всеки един мач ние да държим инициативата и да бъдем водещи отбор, както беше и днес. Кога очаквате този отбор да бъде сработен? Вижда се, че все още търсите най-правилния вариант за вашата атака. Надявам се в най-скоро време. Всички момчета заслужават адмирации за труда, който полагат през седмиците и по време на мачовете. Така че се надявам в най-скоро време да подобриме още синхрона, в който на моменти загатваме, но има какво да се желая. И последно, мачове срещу традиционни съперници, Ботев Пловдив, разбира се, и след това Левски ви очакват през следващата седмица. Колко важна всъщност ще се окаже тази седмица за целия сезон на ЦСКА? Вижте, всеки един матч е важен за нас, както дават 3 точки срещу Ботев, така и дават и срещу Левски 3 точки. Ние не правим разлика срещу кой играем, дали срещу Левски или срещу Ботев, и срещу двата отбора ще подходим максимално концентрирано и мотивирано и надявам се да излезем с чести от двата матча. Благодаря и успех! Ставен Белчев няма как да не е доволен от победата в Стара Загора, след малко и треньора на домакините Ферарио Спасов.